Така, добър ден, скъпи зрители! Аз съм Мето, Тополовград строй. Тук сме в Харманли. Банята е завършена за 4 дена. Ето, отваряме вратата. И се получи ето тази красота. С хънтърче. Плочките, както казахме, са 120 на 60. С лед кружки. Допълнителни лайсни. Мивките, огледало. Ето е стълбището. Клиентите са доволни. Вече всичко е готово, завършено. Както работим ние, с вътрешните ъгли, поставяме задължително силикон. Също и на пода не се поставя фугин, а силикон. Ето вижте. Имаме 2 кружки тук. Тази част ще бъде перално помещение с врата. Също водата се изтича перфектно към сифона. Ето ги стъпалата. С лайснички. Ето така украсяваме баните на нашите клиенти. Ако ви е харесал видеоклипа и работата на Тополовград строй, моля, ударете един палец нагоре. За контакти 0895 70 99 18. Аз съм Мето. Всичко хубаво. Лек ден!